ние сме в едно ново видео и днес спечелихме всичко. Има нов Brawl Pass. Ама чакайте, започваме така, защото днеска спечелихме новия скин на Бони от Ангел и Демон. Вижте. И къде е скинът? Чакайте. Не, новия скин на Бони. И един Rare Star Drop, как ли не? Да, тук ще опознах новия евент. Не. Спечелих топи на Едгар. Да, тук ще опознах новия евент. Има нов супер готин Brawl Pass на такова, на Мортис. Това му е втори Brawl Pass, между другото. Добре. Чакай. Също така вече си мияли. Не, то си бил на 15 години. Имам мияли. Се чуда кой гаджет да й купа. Не ми да. Чакайте. Аз мисля, че то гаджет е по-добрият ти. И да, взимам си го. Ама не. Сега трябва да намеря къде съм хвърлил Бони и това е супер готин скин. Гледайте. А анимацията и да не говорим. Вече има и такова. Вече и това. Вече има и още едни скинове. Аз искам само да взема скиния на Санди, иначе друго не ме интересува. Аз много искам този скин на Дарил. Много е готин. Ако можеш да го купа за блинк, ще да е готино. А още е, че то сега няма да има Ангел и Демон Стар дропове, което не ми харесва. Нищо. Дайте първо да пробваме скинът. От кога па имам този скин на Бони? От кога имам този скин на Бони? Не знам, но сега трябва да пробвам то. Защото аз не съм продавал нито един от скиновете. То те днеска излезнаха нормално. Мале. Атаката... Айде. 8 от 10. Става. Добре. Значи сега пускам супер да видим анимацията. Ако има някаква... Човек. 10 от 10. Атаки? Добре, не са чак толкова добре, ама айде една седмица. Добре си взех този скин. Да. А отново питам, от кога имам този скин на Бони? Аз този скин не знам, да не би да го е спечелил някой друг, защото аз нали си бях изгубил аккаунта, ама той беше при един мой приятел, явно той го е спечелил. Това е супер готин скин. Трябва да играм на такова. Това всъщност за какво дори не мога да разбера. Но добре, ако ви харесва това видео, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и от мене. Чао!